Каква е причината за толкова скъпия ток за бизнеса? Разговаряме с енергийния експерт Боян Рашев. Добро утро. Добро утро. На наша територия ли са проблемите, които качват тока по този начин, или те са общо европейски и глобални и ние не можем да ги контролираме? Ами министра ги каза, те са общо европейски. На наша територия имаше в началото, в края на юли месец имаше проблеми на наша територия. Може да погледнем цените на борсата днес в цяла Европа. Да, цяла Европа. Знаем как беше. Интересното е, че в момента дори България стана много скъпа. В края на юли в България имаше един пик, който беше наш. След това Марица изток 2 тръгна и нещата се нормализираха относително, обаче виждате какво става в цяла Европа. Забележете Холандия. Холандия е най-скъпия ток за днеска в цяла Европа. Това не е нормално. Защо е толкова скъп ток в Европа? Газа. Газа е основната причина, но резултата от всичко това е всъщност, това се дължи на дългосрочни процеси. Европа дълго време си мислеше, че ВЕИ-тата могат просто лесно да заменят газа и въглищата. В момента виждаме, че не могат. Това е много очевидно. Газа в Европа е много скъп поради много причини. Основната е, че не се инвестира в добив, в проучване и търсене и добив на газ. Просто не се инвестира. Възобновяваните източници не са достатъчни да задоволят потреблението. Това имате предвид и в крайна сметка се оказва нещо като утопично този преход. Просто не може да стане толкова бързо, колкото им се иска на много хора. Няма как да стане. Значи в момента цената в Западна Европа зависи от това дали духа вятър или не. Ако духа вятър, цената пада. Ако няма достатъчно вятър, цената ще е такава, даже по-висока. Ние имаме атомна енергия, която не се облага с тези квоти, които дигат въглеродни квоти. Достатъчен ли е тази енергия? Има спекулации дали тя се изнася, в крайна сметка част от нея е ефтино, дали достатъчно се ползва от бизнеса. Каква е ситуацията с АЕЦ Козлодуй? Ами, не се ползва достатъчно от бизнеса поради простия факт, че огромна част от енергията на АЕЦ отива на регулирания пазар, за да съдържи ниска цената за домакинствата. А сега, между другото, АЕЦ-а влиза единия блок, ще бъде затворен за такъв нормален планов ремонт. И в България ще видим отново рекордния ток. Да. Какви са последствията за всички нас, за всеки един човек от всичко това, за което си говорим, тези главоломно вдигащи си цени на енергията? Ами, аз ще го кажа много директно. Европа с тези цени вече не е място, където може да се произвежда каквото и да е. Европа става абсолютно неконкурентна. За всички ще бъде много скъпо, не само за нас. Относително хората, които имат малко повече пари в Западна Европа, няма да го усетят чак толкова много. Но в Великобритания, примерно, където не се виждат цените, в Великобритания говорим за 4-500 паунда на мегават час цени в момента. Това е... никой не може да функционира. Пълен шок. Цена. Да. Докъде могат да стигнат цените през зимата, когато се очаква потреблението, още повече да се покачи, ако продължава да има същите доставки? През зимата цените... Аз не виждам таван за цените. През зимата, според мен, целият този пазар ще се разпадне. Тоест, отделните държави... Ви забележете Полша, колко по-евтина е Полша. Защо? Защото има много собствени черни и лигнитни въглища. И очевидно... не е перфектно интегрирана с Германия и Словакия, както се вижда. Нали, разликата е гигантска в цените. А ние също имаме предимства. Ние имаме предимства и трябва да си ги пазим за нас. Това е какво можем да направим ние на наша територия, за да свалим цените, да станем по-конкурентни или поне малко по-конкурентни? Очевидно за конкурентност не може да се говори в този момент. Аз ви казах какво ще стане според мен. Според мен е електроенергийния пазар, свободния пазар, европейския, свързания пазар, ще се разпадне, отделните държави ще си защитават икономиките. Но ние сме подписали, че затваряме мариците и този въглищен ток реално за нас е въпрос на време изобщо да го няма. Ами не сме подписали, че затваряме мариците. Имаме цели за намаляване на емисиите, които могат да бъдат постигнати и с мариците работещи. Така че не... От гледна точка на инфлацията, какво очаквате да се случи с икономиката във връзка с тези ценови нива? Ами инфлацията е ясна, смисъл, при положение, че тока струва толкова. Кога и колко може да дадете някаква прогноза инфлацията? Истински ще се усети от крайните потребители. Точна прогноза няма как да ви дам, но на 1 януари, когато се актуализират цените за домакинствата, който и да е на власт, на следващия ден ще падне от власт. Просто защото... Това, ако се случи такова вдигане на цените, каквото трябва да се случи? Какво трябва да се случи? Защото цените за домакинствата са регулирани и решават се от КЕВР, от държавата. Но държавата няма как да реши нещо да е безумно ефтино, когато
то е много скъпо. Нали? Добре, 20% се дигна сега, за да стане реално колко процента трябва да се дигне? Не знам колко трябва да се дигне. Поне 50% трябва да се дигне, за да е сравним с нивата на индустриалния ток. Искате да кажете, че цената на тока реално е поне 50% по-високо за битовите потребители? Тя е такава само защото държавата го компенсира по някакъв начин? Да, в огромна степен е така. Така, какви са очакванията ви в такъв случай? Как може да реагира държавата? Какво може да направи ние отделно, като отделна държава? Ами това, което трябва да се случи, първо за мен е нещо, което е много важно на европейско ниво. В случай цените на въглеродните квоти трябва да се свалят. Има много механизми, Европейската комисия може да го направи. Или даже да преустановят търговията с въглеродни квоти. Просто защото в момента Европа е в криза. Това не е нормална ситуация. Това, което ние можем да направим, ние имаме яйца, имаме целият комплекс Марица изток. И големите вецове на НЕК. В момента това ни защитава. Това е нашия механизъм да се спасим от глобалната криза с газа. Благодаря ви за този анализ. Нашия разговор по темата продължава в студиото. Ще разберем какви ще са последиците и за бизнеса, и за всеки един от нас в следващите минути.